Виж грозното патенце. Ще стане красив лебед. Полина. О, и черния лебед е много красив. Грозното пате. Тони, знаеш приказката за грозното пате? И каква е тя? Да, виж, защото виж какви са сиви. И те просто си мислили... Как ще не знаеш? Виж като са малки, са още сиви. Давайте им дадим немножко поесть. Не може. Храна не се хвърлят на животните. Няма стане от него. А то се превърва. Аккуратно, она очень вырывается. Поли, здравей, бабче. Върбите са много красиви също. Двамата. Добре, снимахме и малките. Приключваме. Чао, чао, лебедчета. Как да не знаеш извода от приказката? Извода от приказката е, че не трябва да се преценя човек или бързо